Първо поздравления за страхотния матч. Как се чувстваш отново на полето в зала Доброце? Емоцията страхотна. Много ви благодаря. Чувствам се прекрасно отново вкъщи. Залата беше доста пълна. Благодаря на всички, които дойдоха да ни подкрепят днеска. За нас значи много. Понякога е и трудничко, защото толкова много хора, знаете, е малко е задължаващо. Ние сме млад отбор и имаше някакво притеснение определено във втория гейм. Все пак поздравления за отбора на Варна. Те са опитен отбор. Стари играчи, които знаят как да побеждават. Наистина ни затрудниха. Чувстваме се страхотно. Много сме щастливи. Не очаквахме да спечелиме категоричен начин за мен, въпреки че имаше и трудни моменти, мисля, че справихме доста добре. Ники Тодоров каза преди два дни, че от този матч до голяма степен ще зависи и края на редовния сезон. Ти така ли мислиш? Мисля, че да, защото и ние и Варна ще се бориме. Тук последните 4-5 отбора, знаете, близки сме един до друг. Първата осмица, доста тежка тази година. Аз лично играя от 15 години, по-силно първенство в България не е имало. С толкова много отбори и абсолютно всеки отбор може да те победи. Няма лесен двубой. Поздравления на всички управници, всички организатори, които са се постарали така лигата и се стараят лигата да расте с всяка изминала година. Дигаме много качеството, привличаме много чуженци. Виждате, дори отбора на Варна имат 3 чуженци. Вече няма нищо. Има двама. При нас има двама. Вече няма нищо лесно. Пожелавам си да сме здрави, защото не можем да си позволим много контузии. Пожелавам си и още хора да дойдат в залата. На другия матч с Невчук Миг да няма празни седалки и ще се фърлиме дори срещу шампион. Чувстваш ли се напълно здрав? Видяхме, че два пъти в матча излезе за малко. Имаше нужда от почивка или? Да, имах нужда, защото ми е първи официален матч. До сега изиграхме контроли и по-лекички, които старши треньорът ни така доста се грижи за мене, доста ме пазеше. За първи път в 2 години реално изигравам така матч с толкова заряд, с толкова напрежение, нали, толкова задължителен и ми се отрази и физически. Бях доста изморен, заболя ме и кръста, но не е нищо сериозно. Сега ще отпразнуваме и за другия матч сме готови. Най-важното, че психически си на ниво, защото решителните точки бяха твои. Ами това беше идеята с моето връщане. Аз съм дал дума. Казах, че прибирам се вкъщи при семейството и в моя град, но това не значи, че само ще разхождам на игрището и ще седа на стари лаври. Давам всичко от себе, тренирам на 200%. Искам още малко да дигна ниво. Вече не съм първа младост, така че трябва да съм постоянно за пример. Младите да се учат. Аз, разбира се, им казвам кое да взимат и кое да не взимат. И винаги така съм за пример, което не е лесна задачка. Понякога ми е доста трудно, отговорно е и надявам се да сме здрави и да радваме хората. Да се останали доволни.